Труден матч. Труден матч. Играхме срещу противник, който мисля, че последните два месеца няма загуба. Отбор, който така показва израстване. И е доста труден матч за нашия отбор. Но се радвам, че успяхме да пускаме победата. Въпреки, че разбирам в обръзки от психологическа гледна точка голямата разлика в първото време и второто време, което не ми хареса естествено. И трябва да работим, но съм много доволен, че за малкото време, което имахме от първия матч, променихме тактическите замисли с идея да объркаме противника и мисля, че успяхме само през първото време и с по-голямата част от матча. Тоест, освен победата, ловим някаква степен от играта преди вчера? След 7-8 минута, мисля, че до края на първото време ние бяхме отбора, който и цяло контролираше. Да, етермаха се така ситуация, които можеха да застрашат нашата врата, но пак казвам, отдавам на това, че са доста костелив отбор. А при нас, от гледна точка на това, което направихме в първия кръг, психологически не бяхме по най-добрия начин, като средя през това отбора. Имаш ли тактически узнание след почивката да се търси втори гол да се реши мача, тъй като дори с 10 човека всичко е възможно да стане при 1-0, едно центриране, едно доглеждане, всичко може да се случи. Точно това се говорихме, че трябва по същия начин да продължим. Още повече притежаваме топката, но в един момент, когато си с човек повече и започваш да мислиш повече как да не сбъркаш, отколкото как да градиш атаката си, се получи точно това, което се получи на мач, което на никой не му е харесал. Но се радвам, че успяхме да победим един от така, доста поредите отбори в групата. Е, този мач, знаете колко е важен да настоявате за 6 точки. Един по-генерален въпрос. Смятате ли, че Берон може да изкара сезон с тази пътърка? И очакват ли се нови? Ако вляза в максимален режим, няма да скини време. Мисля, че може да дадат нови футболисти, но не на всяка цена. Ако ни предложат футболист, който заслужава, мисля, че може да се случи нещо в рамките на тази седмица. Видяхме само след няколко дни с Бароя, Карлос отиде до 70-те минути протокол. Както се видява неговата игра и до каква степен с навлизането на мачовете и тази, този цикъл през тази седмица ще ни помогне по-бързо да влезе чисто функционално, защото явно, че е кондиционен, защото като технически и тактически показва много по-добра игра от някакъв друг. Няма смисъл да давам персонални оценки, щом сме го привлекли този футболист, щом той иска да бъде при нас, сме преценили, че той може да ни се нужното спокойствие. Рискувахме като започва от началото, но казвам, че матчът за нас беше така доста важно естество. Винаги съм казал, че резултата не е фактор, но сами влязохме в този капан и за нас беше жизненно важно да направим най-доброто за героя да го гледа мача. А да знам оценка сега на Охене, сумата общественост, познаваме. Въпрос ми беше по-скоро, кога може да очакваме в пълен капацитет на възможностите, които неговократно е показано. Познавам много добре Охене. Знам, че ако той иска, някой път мога да наскача себе си. Но е доста траен характер и трябва да поработвам доста с него. Но се надявам, че по най-бързен начин той ще може да бъде пълноценен от първо до последната минута. Но никой нищо даром не дам. Всеки един трябва да се го заслужи. Така че не мога да дам точно кога. Гажев от 3-4 дена тренира с нас на 100% с натоварване, така че може би там ще имаме по-голяма вероятност в рамките на 2 седмици. Имате ли забележки към физическо състояние на някой футболист? Това всеки, който говори от това естество, значи не разбира футбол. Физическо състояние нямаме, защото в момента имаме по-добри данни, от който да е било друг матч. По-добри данни. Това означава, че всичко е психология. Кога ще видим Берон отново да се доверяваме? Когато махне на всяка цена, ще трябва да спечели всеки един матч, за да отиде там, където абсолютно всички искат. Когато махне някои неща, които не ми харесват като
задоволство, не само в отбора, не само в клуба. Много неща са. Много неща са. Благодаря, колега. Всичко най.